община Драгоман, където в спортната зала ще се проведе събитието динамични, различни, организирано от Sonic Start. Също. Тук е вътре минус 200 градуса. Нали така? Аз сега имам въпрос към всички. Тук вътре е минус 200 градуса. Здравейте! До мен е певицата Дивна. Здравейте! Здравейте! Какво ви накара да днес в Драгоман на това събитие? Ами аз вече няколко пъти се включвам в инициативата Динамични различни на Sonic Start. Това всъщност ми е третия град, в който се намираме това лято заедно, на 15 число. И винаги, когато съм свободна, за мен е радост да се включа в този хубав и цветен ден, защото в него се случват много занимания за хората, които са в неравностойно положение и имат нужда от това да им се покаже, че винаги има начин как ние да бъдем заедно, да се подкрепяме и че животът може да бъде наистина хубав, когато имаме правилните хора до себе си. Може ли малко да разкажете за себе си? Какво днес се състои в Драгоман по ваша инициатива? Здравейте! Аз се казвам Иван Иванов и съм управител на Sonic Start. Sonic Start е една динамична организация, която се занимава с предоставяне на социални услуги за деца и възрастни в неравностойно положение. Откриваме нашите потребители и сбъдваме техните мечти, грижиме се за техния добър старт и полагаме нашите колеги да направят техния живот щастлив. А какво ви накара да създадете тази инициатива и тази организация? Тази организация е създадена преди 15 години и ние празнуваме 15 годишнина с тези събития, които ги редуваме на всички градове, където предоставяме социални услуги. Това са Драгоман, Карлово, Левски, Пловдив, Балчик, Първомай, Сливен. А какво ме накара? Накараме това, че имах дългогодишен опит в държавната администрация и виждах, че предоставянето на услуги е нещо много сложно и трябва сърце да имаш, за да предоставяш тези услуги. И понеже моето сърце е голямо и ориентирано точно към тези хора, които имат нужда от подкрепа, затова се обърнах моето служебно поприще и започнах да предоставям тези социални услуги. Днешното събитие в Драгоман е предпоследното от поредицата събития, които правиме на всеки 15 число в градовете, където предоставяме социални услуги. Започнахме от април месец, Левски, после Първомай, после беше в Карлово, Пловдив, сега е Драгоман, остава Балчик. Искаме да видим много усмихнати лица, детски и на възрастни, и да предоставяме малко поне един хубав ден и празник за тях. Тук сме заедно с отбора на сърцето, с колеги, ще има концерт.